Пичо, аз съм Синт и не си играем... Какво играем? Пуф. Пуф. И не си играем Пуф симулатор. С Боян. И ще обезвреждаме бомби. Готов ли си? Да, бе. Добре, нека започнем. Първа бомба. The first bomb, everybody has to start somewhere. Let's just hope it doesn't end here too. Make sure your exports have a manual and are ready to help. Готов ли си? Добре. Bomb configuration, 3 модула, 3 страйка, 5 минути. Просто пускай, бе. Напред! Наляво, нагоре, наляво, наляво. Надолу, наляво, нагоре, наляво, наляво. Имам един аборт, имам един бутон, жълт бутон, прес. Прес, фок. Една минута! По-лъж от една минута! Става ми лошо! Чакай, нещо се... Чакай, мишката сама ми се контролира. Става ми Чакай, нещо... лошо, Чакай, че цъкнах нещо на миската. лошо ми, бояне! Ще гръмниш. Чакай, аз ще ям сутре. Няма как. Задръж го. Задържам. Свети в бяло. Когато има единица. Тъй, имам жълта бутон на борт. Още един ли, бе? Да, бързо! 10 секунди! Задръж го! Не свети. Пускай го. Ала! Сок. Дидю. Майко. Еле прави. Добре. Има обикновени жучки. Добре, колко са? 6. Да. Синя, червена, черна, жълта, синя, бяла. Жълти няма. Има една. Добре, само една ли е? Само една. Повече от една бяла ли има? Не. Няма червен. Една. Четвъртата. На 2, 3, 4. Да. Има цифри. Добре. Да записваме. Отгоре 2. Пак той е Втора звук. позиция. 4. Втора позиция, четворка. Сега пише 4. Да. Четворка пише. Отгоре пише 4. Във втора позиция пак. Ама пише 2. Ама две ли цъкна? Да, 2 цъкнах. 2 на сега. втора позиция. Сега какво пише? 1. Двойка. На втора Коя позиция? Втора. Втора, добре. 3. Втора позиция. Пак е двойка. 2. Не, лампите сгаснаха. Значи... Двойка. Някакъв циган не сраза кабелите, не виждам. Двойка. Tu има. Какво цъкна? 2. На първа позиция. Цъкна две двойка. На първа позиция, добре. Имам... Жички, ама обърнати. Ох! Долу има някакви лищенца. Ама обърнати, т.е. Прави се. Има някои, които са с два вертикално. цвята. С два цвята има някои. Да. Добре. Добре, това е турните жици. Добре. Има някакви светещи работи, някакви звездички отдолу. Кажи има ми някакви- първата жица. Отляво надясно. Да. Синя. Сина. Има ли звезда и светили? Да. Има и двете. Ко? И свети, и има звезда отдолу. Да. Добре, това към което е свързано. Добре, ще поизчакаш малко. Ще поизчакам малко.
Няма проблем. Това се свързва към това. 2020. Shut the fuck up. Има ли повече от 2 батерии? Има една. Две. Добре, не кътвай. От следващия лайер, какъв е? Жълто. Няма нито звездичка, нито свети. Добре, жълто. Не жълто, не жълто, не жълто, червено. Обърка се делото нищо. Червено. Мозъка ми запържи. Червено. Посредния Иван, нали беше прост? Какво? Да, Иван, просто число. Последния номер на сериалния номер, какъв е? Просто Едно. число ли? Едно. Едно просто число, ами се реже жицата. Жълтата. Червената. Червената. Не. Нищо, котик. Сега. Третата жица, колко жици ни останаха? Останаха ни 4 жици, третата е бяла, има звездичка и свети. Звездичка и свети бяла. Звездичка и свети. Бързо. Реже. Алахак. Добре. Нищо не стана. Четвърта, давай. Два цвята, червено и синьо. Червено. И синьо. Обичам те. И аз Червено и синьо, а свети ли? Има ли нещо такова? Има свети, само свети. Само свети. Обичам точно. 20 секунди. Тихо. Абе, режи ги всичките, бе, не ви пука. Али, бързо е! Абе, не знам, режи. Ала! О! Мискликнах и оцелих! Ама гръмнахме ли? О, не! Мискликнах и го оцелих. Майко! И успяхме да дефюзнем бомбата. Смърка съм добър, е! Не бе, то тук просто ти няколко трябва да срежеш само. Ама трябва да ги оцелиш. Бяха Не, бе, двете горе- бели. Майко. Значи като видиш бяла жица, я режеш веднага. А ако видиш... пък другите трябва да питаш за тях. Ако иначе е бяла, режеш я веднага. Да биеш казал по-рано. Нямаше да може да ни останат само 9 секунди. Нищо, нали го минахме по късмет. Давай. Остава, пичове, благодаря, че гледахте този епизод. Този беше малко по-кратък епизод и доста повече време ми отне да го обработвам, защото още не съм много свикнал с програмата и ми отнема известно време да разбера кое как се прави. Но благодаря, че го гледахте. Може да оставите лайк или коментар. Може да се subscribe-нете, което искате правите. Ще се видим в следващия епизод и до скоро!